Кога се научихте да пишете? Сигурно първи, втори клас някакъв момент. Може би на 7 години съм била, не съм могла преди първи клас. Предполагам, че в предучилищната. Не съм сигурна, но Със сигурност преди училище. със сигурност беше преди училище, да. Супер, а той на каква възраст е? Той е на година и половина. Значи кога смятате да започнете да го подготвяте с азбуката? Няма да бързам, защото по информация, която съм получила и прочела, смятам да му дам възможност, ако той проявява желание към буквите, цифрите и така нататък, да стимулирам, но няма да го насилвам със сигурност преди училище. Ако пожелая, да. Доста добър подход. Я кажи, може ли да пишеш вече някои букви? Да. Да, кои букви можеш да пишеш? Мога всичките. Всичките? Да. Леле, добре. Вижте, тази книжка е за теб. Мога да пиша, като в нея има, гледай, сега, тук азбуката може да се упражняваш. Има абсолютно всичките буквички. Има и картинки. Звучи ли ти интересно тук вътре да си попълваш някакви неща? Да. Това е от игра и знание. Ето и маркерчета за многократна употреба е, така че може да си изтриеш, ако нещо сбъркаш, да си изтриеш, да си попълниш пак или ако ти стане пак интересно да започнеш наново, да се упражняваш всеки път. Чудесна идея и поздравления за вашата идея и успех ви пожелавам.